Голешево, сгушено между Славянка и Южен Пирин, е сред най-древните селища у нас. И днес са в близките местности Мъшеник, Тучидол, Бъза и Черешар могат да се видят останките от поселищен живот, който датира от 5-то хилядолетие преди Христа. Тук е пещерата Капе, втория дом на четниците на Гоце Делчев. 4 каменни моста от 18 век, руините на сгради, които подсказват колко силно е било развито козевъдството и кираджийството. А в съседство е резерватът Алибутуш, известен с редките дървесни видове, като воден габър, тис, кушаниновото бясно дърво и маслиновидното вълче лико. Но игрите на слънчевите лъчи са най-дълги пред една обикновена плевня, като знамение за необикновената история, с която Пейо Яворов ни разтърсва в своите хайдушки купнения. На 6 май 1903 г. войводата Яворов, заедно с част от своите четници, е застигнат край Голешево от турска потеря. Това е само 2 дни след кървавата гибел на Гоце край село Баница, Серско. Трагичната вест все още не е стигнала до него. Силите са неравностойни. 9 българи срещу 200 души аскер и още 50 души бузук. Айде, много аскерите, да знаете, оглеждайте се за него. Турците, част от които бяха вече по равнината, ни следяха с изстрелите си стъпка в стъпка. И ние ту лягахме зад плетища и зидове, възпирайки настъплението им. Ту ставахме и бягахме, напредвайки към височините. А селото се потееше в плахо безмълвие и само едните магарета даваха признак на живот. Те пригласяха на гърмежите с рев допукване. Турци идат! Бягайте, турци идат! Гледайте ги! Айде, по-хора ми играйте! Тук ти каути ще приемате! Губите! Голешовали обичат традициите на своите предци. Те и днес бранят първообразът на живота, познат от древността. Суров, натурален, аскетичен. Така ще бъде навярно и след векове, за да прекосяват всяко време с хайдушкия купнеж на един велик поет и възродения спомен за него. Там има плевня, да се скрием в нея! Давайте, брате! Върху един от склоновете на отсрещните висоти се бяха загнездили група войници и башибозуци, размесвайки плясъка на маузерките с боботенето на кримките. Оттам се командваше обграждането ни, по турски обичаи, с тръба. По едно време групата се раздвижи в прибежки на разни страни, кой знае с какво намерение. Трябва да се предадете! Моли ви се, братя! Никой не може да типа селото! Нас не откриха извън него! Велим, братя! Моля ви се! Кажи им на тия, на тия кокошкари да пратят те да дойдат да ни хванат! Велим, братя! Не като тебе! Велим, братя! Моля ви се! Какво стакате? Юзбашир да вика! Назад, че! Назад, робе, бягай! Майката на моята майка, баба Мария Кулова се казва. Разправя ни как е станало. Тя е била очевидка. Яворов с четниците, с дружината са затворили в плевнята, в Симоновата плевня. В това време тук Симоновата къща и старата баба Мария, турчина и нарежда да отиде да запали плевнята. И Пейо Яворов се показва и казва на баба Мария: върни се, баба Мария, не бой се, всичко ще се оправи.
И тогава, доколкото пак ни е разправила, че са разпръснали, прехвърляли са от тук нататък някъде към Парил. И пътят им е бил за там, целта е била за там. Да, и там са срещали с други. През Буков дол. Същевременно лъсна униформата на изправил се офицер, който размахна шашка и се повали. От кога те чаках, провикна се Радон, ударил тая първа жертва. Убих, и аз убих един, кресна също тъй Йонко и с племените, сякаш беше изтребил цял полк. Не знаех, че такава плевня може да бъде свещен символ и олтар на българското. Тя символизира себе си не само бойният дух на българина. Тя символизира и поетът, лиричната личност и същност на българина, защото Яворов, както знаем, не е само революционер, той е и поет, както и повечето български поети, да визирам Христо Ботев. А турците виеха като вълци от ожесточение. По-смелите от тях бяха на 20 стъпки пред нас, зад плетища и каманаци, откъдето ни изпращаха куршуми и закани. Теслимо лус, бре, коминталар! Тезияно ладжаксанес! Предайте се, бре, комити! Ето, изгубени сте! В отговор аз им изпращах куршум и проклятие. Трябва да бегаме от тук. Да бегаме от тази плевня. Всички ли са тук? Има ли ранени? Няма. Здрави сме. Няма. Тръгваме. Бавно. Бавно и полека. Тръгвайте. Преклонението към всичко родно, всичко българско, към нашата история, смятам, че трябва да бъде съхранена. Моят прадядо се е борил преди години, е правил също възстановки и реших, че в днешно време хората имат нужда да бъде пресъздадена още веднъж тази възстановка. А и това виждам, че носи радост и на участниците. Много добре влизат в ролите както на Яворовата чета, така и на турския аскер. Това им носи удоволствие, а и се чувстват горди проигравайки битката. Яворов и другарите му се измъкват невредими под прикритието на нощта. Но за тях това ще бъде най-злокобната и проклета нощ, която ще ги преследва до края на дните им. По пътя за Белово те ще научат за смъртта на Гоце. Тази батерийка смени ли или си е същата?